Нещо по-екстремно като мощност. Lockytor естествено никога не спират да правят нови неща, които са съобразени с изискваните потребителите. Представяме ви модела J403 HD. Особеност при модела е, както виждате, доста сериозни кабели. Самите щитки е 10 000 ампера. Както винаги, разполагаме с най-новата система за тестване на захвата към акумулатора. Включително имаме принудителен старт с максимална мощност, който пуска максимума от силата на бустера. Както всеки един Lockytor бустер, имаме фенерче, също и сериозна защита, прахо и водозащита на уреда и може да откриете този модел отново в Klema.bg.